We are waiting the girls. They're coming. And the Chinese are with their traditional coats, puffer coats. That's the results for the men team final. And Russia is leading with few points after the first rotation. Unfortunately, Zlata is not in the team today because her back hurts at the moment. Катя най-вероятно все още не е възстановена от тези контузии, за които слушаме последната половин година. И ще играе като специалист на уредите, на които наистина има високи резултати. Това е успоредка и града. Толстая също ще играе на два уреда. Там, където очевидно е силна девойката, и това е земя и прескок. Vault and floor. В Толстая. И в многобоя ще се включат Гулина, Калника, Рощина и Вероника Симеонова. Първият тест за момичетата е в сериозно състезание. Първият тест за треньорите. Първият тест за Аля Мустафина като треньор. Всъщност много така вълнуващо състезание за всички, както и за нас, тези, които следим отблизо гимнастиката и живеем за такива състезания. За нас наистина е празник, когато има сериозни състезания. Ето първата представителка на Китай. Как бы заранее говорить, как на Сталинг снаряд, на вольных упражнениях они гораздо слабее, чем наши. Посмотрим, что будет дальше. Вот. А вот на женскую команду очень интересно посмотреть, потому что, насколько я знаю, здесь есть даже чемпионки мира в юниорском, юниорского первенства мира. Вот сейчас она делает. Ето, това излезе отстрани. Достаточно, даже самая молодая здесь на нашем чемпионате девочка, 13 лет ей. Но могла всего получше 2010 года. Немножко какая-то она расслабленная будто бы. Да, там какая-то, чтобы пластика была. Не все девочки могут раскрепоститься в этом возрасте. Все равно это идет стеснение. Здесь зрители, да. Вот я вот это имел в виду как раз, да. Наверное, вот в этом возрасте сложно еще все-таки обрести вот эту грацию, скажем так, женскую по-настоящему. Но это нужно хореографию, вот как у нас была Бурова Ольга Васильевна, у нас были танцы в субботу и воскресенье. Да, нам давали час, и мы с нашим хореографом делали танцы, чтобы раскрепоститься. Да, первые разы, хотя у нас не было тренеров, были только наш хореограф, и ты все равно стесняешься. Это вот какой-то такой возраст. Изключително мудно се движи китайката. Ужасен търн. Момиче, какво става? Климата ли още не ти е понесъл? Следващия диагонал. Винт. Первый прыжок прыгнула здорово. Второй рандат фляг пол пируета. Много ниски липове, много лоша шейп на ринга. Оценката на това китайче трябва да е ниска. Моето скромно мнение е, че положението не е добре. Да, презимява общо взето добре своите диагонали, салта, но в същото време изключително накъсана, мудна програма, сгънати колене, лоша форма, ниски шпагати, изключително недоволна съм от принцип чистотата и прецизността, с която те са известни. Тук не я виждаме. Това, което всъщност видяхме на световното, видяхме и от жените на световното, и от момичетата на световното за джуниори. За сега я да видим Ана. Засилила се. Да видим. Оп! Излезе. Ще й вземат тук няколко десети за тази грешка, според мен. Да видим.
Ниско беше салтото, не успя да набере височина. Много ниски шпагати, неща, които по принцип при тях са на ниво, като пирует и шпагат, ние в момента не може да видим на ниво. Погледнете, заваля неотърн, бент низ и не можа да го завърши. И вижте с какъв бинт е на крака, пуснали се да играе. О Боже, тя едвам се приземява с... То направо се едно е закачила тухла на крака. Едвам то се вижда, че я боли момичето. Вероника. Опасно так тоже, конечно. Тя е добър волтър, по принцип. Четвърто място обичайно заемаше там, където съм гледала. Браво! Браво, Вероника! Да видим това момиче. Тази девойка усещам, че ще се справи по-добре. Имам такова усещане. Изглежда доста, как да го кажем, бойна мацка. Добре. Има дидакшен на приземяването, но го изпълни добре. Видим търна. Търн до сега никой не направи добре. Това девойче прилича на мене в лице. Това беше страхотен. Много добър ринг просто. Ето това беше най-доброто до момента, от което видях програмата. Следващия диагонал. Двойно, много добре. Мисля, че едва 1/10 може би ще изземат за това двойно. Добре, тя се справи до сега най-добре на земя. И забележете, така мускулеста е. Не е от тия най-слабите китайчета. Вот и Катя Андреева есть возможность посмотреть, шикарно.
често Катя играе на характер, когато силата не стига. Добре. Заедно браво, момиче, браво, Катя. Браво. Тя е като Фунес. Не, сейф. Много тъпо ми стана. Така. Сърчица и без да се мусите. Дръж, сейф. Ей, пак ще си в клипчето с блупарите. Ой. Пълен погром на китайците. Разстроена е миличката. Злата и тя е разстроена за приятелката си. И то много, вижте, искаше веднага да отида да я гушне. Те двете са като дупе и гащи.